днес ще ви покажа как правилно да изпълним ковчег. Нека да започнем, като ви демонстрирам как се изпълнява самото упражнение. Основните неща, които трябва да направите и ковчегите са да пускате хубаво додолу. И да дигате догоре. Като се стараете да държите тялото право, да използвате инерция и да контролирате движението чрез мускулите. Да, давай. Ако не искате да се контузите или да останете без една ръка, не трябва да правите това нещо.